Аз сега много ви моля да останат само младоженците. Всички, ако обичат да се седнат. Дойде време и на най-големия сюрприз, който младоженците не го очакват. Искам да седнете на вашите места. Така ли? Момент, Ерол, момент. А сега сюрприза родителите на булката на младоженка по-точно дават 500 евро и още 100 600. Момент, сюрприза си е сюрприз, аз съм го измислил. За сега, за родителите на младоженка един ключек. Кратък ключек. Освободете Данцинга, ако обичате. Освободете Данцинга. Аз сега искам младоженците да се седнат на място. Седете се на място и искам да завържат очите на младоженците. Твоите родители в момента. Това не го знам и аз сега го научих. И аз сега го научих. Не знам дали го знаеш, но често кажи. Давам ти микрофон и кажи, знаеш ли го? Може би хората мислят, че си го знаеш. Не знам нищо. Тогава, сега ще видим най-големия сюрприз. Най-големия сюрприз!